Здравейте, колеги! Добър ден и на нашите зрители. В този час се очаква да започне лидерската среща между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България. Виждаме, че представителите на ГЕРБ, СДС вече влизат в залата. Бойко Борисов, Томислав Дончев, Десислава Атанасова, Даниел Митов и Румен Христов ще очакват представителите на Продължаваме промяната, Демократична България. Срещата е организирана от първата политическа сила, защото те са на мнение, че обединяването на двете най-големи групи има шанс за съставяне на правителство. От Продължаваме промяната, Демократична България обаче предварително заявиха, че няма да подкрепят мандат на ГЕРБ, но са готови да разговарят с тях за реализиране на втория мандат. Ако се стигне до там, знаете, по Конституция, ако първата политическа сила не успее да състави правителство, ще се наложи втория мандат да отиде при втората политическа сила. В случая Продължаваме промяната, Демократична България. На срещата днес се очаква да бъдат обсъдени и ключови приоритети в Народното събрание, които трябва да се обсъждат. Сред тях е и държавния бюджет, който ще бъде разгледан през следващите дни. Тук двете формации отново имат различни мнения. ГЕРБ защитава тезата, че обсъждането трябва да започне едва когато има редовно правителство, защото това е инструмент за осъществяване на управленски политики, а и за да се избегне предизборното надаване с разходи. Продължаваме промяната, Демократична България пък смятат, че дори и да не се стигне до избор на редовно правителство, държавния бюджет трябва да бъде гласуван, за да се гарантират плащанията на бизнеса и на хората. Освен срещата, която ще бъде днес между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България, до края на седмицата първата политическа сила е направила заявки, че ще се срещне и с останалите формации в 49-тото Народно събрание. Виждаме, представителите на ГЕРБ, СДС изчакват представителите на Продължаваме промяната, Демократична България. Тези срещи се осъществяват преди връчването на първия мандат. Президентът Румен Радев даде заявка, че няма да бърза с даването на мандата, за да може първата политическа сила да направи срещите с другите формации. Според държавния глава е важно в момента да има редовен кабинет, за това и ще има възможност за провеждане на тези срещи преди даването на мандата за правителство. От Продължаваме промяната, очакваме вероятно Кирил Петков, Асен Василев, Христо Иванов, Атанас Атанасов и Владислав Панев. Виждаме в този момент, те влизат в Народното събрание, ще прекусят стълбите, след което ще отидат на срещата с представителите на ГЕРБ, които вече ги очакват. Бойко Борисов, Десислава Атанасова, Томислав Дончев, Даниел Митов и Румен Христов. Професор Николай Денков също е сред екипа на Продължаваме промяната, Демократична България. Медиите са в очакване да започне срещата. Ще видим нейното начало, след което двете най-големи формации в 49-я парламент ще разговарят. Очаква се след срещата да има изявление, така че и ние имаме готовност да се включим на живо. Виждате, двете формации вече заемат местата си, сядат един срещу друг и се очаква да започнат разговорите между тях. Срещата ще е при закрити врата, така че какво са си говорили, ще разберем след като тя приключи. Добър ден и благодаря, че приехте поканата. И моля медиите, ако искат да присъстват, нека да спазват някакви норми.
на поведение, защото надали това, което питате, сега е момента, времето и място. Иначе ще продължим, ще предложим на безмедия. Но ние искаме да го направим пред вас, но не да ни подвиквате и да ни смущавате. Ако колегите са съгласни, така да процедираме. Благодаря още веднъж. От резултатите от изборите, това са партиите, които са представили в последните два избора най-добре. Изчитаме, че в сегашната ситуация би трябвало да намерим и начин да съставим правителство, дали първия, дали втория. Но отиването и опцията на нови избори през юли или август ще дадат същия резултат или подобен и ще се озовем в същите преговори. Затова темата за бюджета, както предишните дни поставихме правосъдната реформа и всички закони, за които говориха, следващата изключително важна тема, повтарям, дали ще явиме на избори или не, е да използваме това време, което дава парламента, като отговорни партии, да поеме ангажимент към приемането на бюджет, така както нашите приоритети са 3% дефицит, рязане на разходи, взимане на заеми, но да го направим заедно, да го направим отговорно и да не оставаме според нашите сметки 10 юни, според това, което чух от господин Василев след 14 юни, ще настане да не използваме да кажат, че плашиме хората, недобри неща за България. Така че на базата на това да чуем вашите предложения. Ние сме ги чули през телевизора, но да ни ги представите, все пак можем и ние да мислим как да процедираме от тук нататък. Още веднъж благодаря. Благодарим за поканата. Това, което и в миналия, и в миналото Народно събрание, така и сега, по темата за политики, ние сме винаги готови да говорим. Бюджетният дефицит от 3% за нас е много важна цел. Едновременно с това, без да се дигат данъците и без да се съкращава социалната програма, ние вярваме, че това е съвсем възможна цел, която трябва да бъде постигната. Едновременно с това има и други секторни политики, които са много важни, за които сме отворени да говорим в сектор енергетика, разбира се, с правосъдната реформа и службите са една друга тема, която е много важна за нас. Така че ние се отзовахме на тази среща, за да говорим по тези важни въпроси и ние осъзнаваме, че бюджетът трябва да бъде прият и трябва да бъде прият отговорно. Във връзка с правителството, това, което ние имаме ясен мандат от нашите политически формации и от нашите избиратели, е, че ние в първи мандат не може да подкрепим. Правителството, това беше заявено от самото начало, но сме готови да говорим по тези политики и да видим в рамките на отговорното поведение, какво може да постигнем, особено по темата за бюджета. Благодаря. Разбира се, че и образованието, и иновациите, за да има растеж, това са теми, по които считам, че можем да се договорим. Сигурността, безспорно, тя пряко каса и Шенген, и миграцията, и всички други процеси. Така че плана за възстановяване, ако слагаме пари от него в бюджета, сигурни ли сме, че ще дойде, ще приеме ли законите, до кога питаме комисията, ще имаме по-точни и ясни параметри. И според мен, ако се направи една комисия между двете партии, двете коалиции, да поканим, ако прецените Министерство на финансите, кажете не, и да на базата на този бюджет, да използваме тези няколко дена, да имаме резултат. Благодаря, тъй като става дума за бюджета, ще взема и аз думата. Добре е да се работи с Министерство на финансите, за да се оправят, нека да кажем, някои непълноти в бюджета, който Министерството е представило. Освен двете
теми, които очертахме през уикенда. Едната е, че са заложени 100% от средствата по плана за възстановяване като харч, а 0% като приход. Истината може би е някъде по средата. От двата транша най-вероятно ще получим един от двата транша, но и проектите са в такава готовност, че най-вероятно половината проекти ще се изпълнят. Така че това трябва да се огледа детайлно с Министерство на финансите. Трябва да се огледа детайлно и разпореждането за дивиденд на държавните предприятия. Освен това, капиталовата програма е драматично увеличена спрямо миналата година. Знаете, че миналата година заложихме 8 милиарда и половина, от които само 5 милиарда всъщност бяха инвестирани. Тази година са заложени 10 милиарда. Двойно на това, което миналата година е инвестирано. И трябва да се види реално има ли поръчки, има ли разходи, които са сложени в тази капиталова програма. Освен това, разходите за издръжка. Това, което ведомствата плащат за ток, вода, ремонти и така нататък, са вдигнати с над 40%. Като миналата година те вече бяха вдигнати за покрай кризата с енергията. Знаете, че сега цените всъщност започнаха да падат на енергията. Това също трябва да се погледне много прецизно. Освен това да се види дали има недофинансирани дейности. Тези, които всъщност са заложени. Това, което виждаме е много сериозни харчове за капиталова програма, липса на част от приходите и специално разходите за издръжка, мен силно ме притесняват как са направени. А в същото време има дейности, които са останали не напълно финансирани или недофинансирани. И това ще изисква наистина прецизна работа в една група, която заедно с Министерство на финансите и детайлните разбивки да огледа нещата. Това спокойно може да ни даде възможност да направим бюджет с 3% дефицит, без да имаме някакви допълнителни дългове високи, които да трябва да се вземат. И всъщност да даде един разумен, нормален финансов план за държавата, който да се изпълнява, а не да разчитаме на бюджета от миналата година, който беше разчетен да работи до декември. Удължихме го сега де-факто до 1 юли. Има причина защо бюджетите се правят на годишна база. Те са годишен план. Света се променя, държавите се променя, така че трябва да се направи новия годишен план и там наистина сме готови много детайлно да водим разговори и с вас и с Министерство на финансите, за да може да се постигнат тези общи цели, без да се вдигат данъците, да имаме 3% и да не трябва да пипаме заплати и пенсии. И по възможност по-нисък дълг да изтегля, който може да финансира до 3%, което има разлика. Да, по-ниският дълг следва от по-ниският дефицит, който ще бъде заложен. Точно така. Да, и това, което започнахме с законодателната програма, което беше един добър прогрес, сега много се радваме да, нали, от този план да бъде да бъдат предвижени тези закони. Знаеме, че всички българи очакват и законите по ПВЛО, но специфично за разследването на главния прокурор, за КПКОНПИ, за домашното насилие, закона. Така че аз мисля, че в следващите парламентарни дни, ако можем да покажем реален прогрес по тези закони, с влизане в тези закони в зала, в комисии, би било една много добра първа стъпка да сменим от добрите намерения и да отидем към реални действия. Действително, работата по законодателната програма заедно показва, че може да намираме консенсус. Над 30 закона, на които се обединихме не само като наименование лишени от смисъл, но и като съдържание. Безспорно е, че най-важни за тази преговаряща група са законите, свързани с правосъдна реформа, които са част от плана за възстановяване и устойчивост, както и всички, които сме изготвили като част от тази законодателна програма. Тази законодателна програма беше предложена и на останалите партии. Те се запознаха с нея, но едновременно с това
Ние не ги лишаваме от законодателна инициатива или от задължението да се съобразят с нея. Считаме обаче, че мнозинството, което можем да формираме заедно и в постоянните комисии, които вероятно ще формираме до края на тази седмица, при, разбира се, консенсус между политическите групи, може да започне разглеждането на най-важните законопроекти през следващата, паралелно с обсъждането на всички детайли по закона за държавния бюджет. Затова ние ще предложим паралелно да работят, освен постоянните комисии, да работят и тези две групи, за които се договорихме. Едната свързана с правните въпроси, най-общо казано, и законодателната част, другата свързана с икономика, бюджет и финанси. И медиите може би знаят, че ние имаме готовност за подобни групи по различните секторни политики, защото има много сериозен обем законодателство и по плана за възстановяване устойчивост, свързани с сектор земеделие и с сектор енергетика. Отново напомняме на служебното правителство, че все още не е изпълнен до край ангажимента, с който вменихме срок на служебното правителство в 48-я парламент да изготвят целия набор от законодателни изменения, които са нужни за да реализираме плана за възстановяване и устойчивост. Тъй като, освен прието законодателство, ние трябва и да имаме реализирани проекти, за да получим следващо плащане по плана. В този смисъл единствено и само бързината, но и партньорството с служебното правителство, докато то съществува и формираме правителство в 49-я парламент, трябва да бъде също отправна точка. По законодателните инициативи, по някои от законопроектите, имаме спор по отношение на правна техника и детайли. Но нямаме спор по основните акценти в тях. А именно, промените в НПК, свързани с разследването на главния прокурор и в предизборната кампания, и преди това сме заявявали, че ние ще подкрепим законопроекта, който е внесен от Министерският съвет. Обсъждахме детайли много задълбочено на работната ни група с всички юристи от двете коалиции. Може би ще се наложат някои козметични и редакционни промени, но това няма да промени основния смисъл и не само по изпълнението на плана за възстановяване и устойчивост, но и акцента да бъде, че всеки трябва да бъде отговорен по един и същ начин пред закона. В този смисъл, тук по-скоро нямаме никакви противоречия. По закона, свързан с Комисията за борба с корупцията, абсолютно сме сигурни, че ще подкрепим законопроекта, разделящ комисията на две или създаването на две нови комисии, едната с разследващи функции, както и работеща по конфликта на интереси и превенцията, и друга по отнемането на имуществото, един следващ етап в борбата с корупция, най-общо казано. Детайлът по това законодателство е, че нашата заявка е, че бихме подкрепили и на Министерски съвет законопроекта. Това сме обещали и на нашите евроатлантически партньори. Детайлът е, че продължаваме промяната, държат на своя законопроект и ще го внесат. Така че паралелно ще разглеждаме законопроектите на Министерски съвет и законопроекта на Продължаваме промяната. Последен закон, който ще коментирам в тази част, но не по значение, е законът за борба срещу домашното насилие, по който имаме готовност още днес двете коалиции заедно да внесем. В този смисъл това ще бъде и посланието, че започваме действително законодателната дейност на Народното събрание заедно. Всички останали закони, изброени детайлно в нашата законодателна програма, ще бъдат според нас акцент в работата на комисиите, когато те бъдат сформирани.
С изключително внимание поставяме още един акцент от работата на 49-то Народно събрание и това е законодателните инициативи от всяка от парламентарните групи по отношение на конституционни промени. Обсъждахме в детайли и анализирахме досега постъпилите текстове в предходни легислатури на Народното събрание. Комисията по конституционни въпроси отново ще бъде създадена. В този смисъл аз очаквам тя да работи достатъчно експедитивно и в консенсус с оглед на нашите договорки между двете най-големи коалиции. Благодаря. Аз не искам да развалям духа на ветрина, консенсус и оптимизъм, но мисля, че буквално от утре трябва да започне конкретна работа заедно с Министерството на финансите по отношение на бюджета. И понеже създава усещането едва ли не, че редуцирането на дефицита е въпрос на счетоводна технология, не. Нашия анализ показва, че без конкретни мерки, които имат ефект в реалността, това някак да се случи. Което означава, например, редуциране на разходи, търсене на възможности за нови приходи, подчертавам, без увеличаване на данъците. И освен чисто като бюджетна технология, тук стои въпроса за тези мерки, за тези решения ще има ли стабилно мнозинство в парламента, защото някои от тях нито са любезни, нито са популярни. И това нито с 60, нито с 100 народни представители може да се случи. Тук говорим буквално за реформи, някои от които са тежки реформи. Ние трябва да се оговори на въпроса, имаме ли мнозинство в зала, което да подкрепи тези мерки, защото очевидно нямаме спор, че пътят е бюджетна консолидация. Впрочем, аз не считам, че играта, образно казано, с приходи по НПВО и разходи по НПВО или приходи от Европейската комисия по оперативните програми и разходи ще решат въпроса, защото там в крайна сметка финалният бюджетен ефект е около 20%, което е националното съфинансиране. И въпросът е в един момент парите, които са получени от Европейската комисия, да съответстват на тези, които са ги похарчили, плюс националното съфинансиране. Тук кой знае какъв резерв няма. И още един детайл, който в никакъв случай не е технически. Водим разговор за политики, имаме консенсус по отношение на част от политиките. Позволявам се, уважаеми колеги, да напомня, че политики може да развиваме само когато има правителство. Защото ако няма правителство, каквото и да е първо, второ, трето, в този парламент, той се разпуска след 2 месеца. И от тези 30 закона, дори да работим денонощно, аз съм песимист, че може да приемем повече от половината. Да ни коментираме, че някои от тях с висока степен на техническа сложност, без да обръщаме внимание на каквито е било политически нюанси. Благодаря, господин Дончев. За бюджета, да, трябва да седнем детално да ги прегледаме. Истината е, че поне на първо четене има незаложени приходи от Европейската комисия, срещу които има направени разходи, т.е. тези 80% в случая на ПВУ, 100%, които говорим от Европа, казваме, ние няма да ги получим, а пък ще ги похарчим. Нали, поне така, може би финансите са сбъркали, трябва да седнем и с тях и да го огледаме. Що се отнася до законите, аз съм съгласен с вас, но миналия парламент, както господин Рашидов ни напомни, сме приели 53 закона, нека да се опитаме поне тези 35 да минат сравнително бързо. Без да правим разговора прекалено технически, като съм съгласен с това, че той трябва да се води този разговор заедно с Министерството на финансите, освен това, което казахте, ние не знаем каква част от средствата от първото междинно плащане по плана са разходвани за други мерки, освен за проекти по НПВУ. А аз се боя, че една голяма част от тях са ползвани взаимообразно, което е със знак минус. За съжаление, реалните разходи на ниво commercial contracting по отношение на проектите, вероятно са няколко десетки милиона. Никакъв случай не са милиард. Аз само да потвърда, че от нашата коалиция ние ще погледнем много отговорно по тази тема и сме, както в миналата година, знаете, че слушаха се най-различни страшни прогнози за минус 6-7% дефицит, накрая годината свърши с 2,9%. А процента дефицит, вярваме, че с същия подход и с отговорността на всички нас, ние можем да постигнем 3% дефицит
и да не се променя нашата друга цел, дългосрочна, която е Еврозона и Шенген. Като тук искам да кажа само няколко думи по тези две наименования, защото само се повтарят, но хората трябва да осъзнават какво стои за тях. За нас като коалиция Шенген всъщност означава всичките малки и средни фирми да могат да изнасят спокойно в Европа, без да стоят по няколко дни пред Дунав мост. Също означава българите да се чувстват първа ръка европейци, не втора ръка. А за еврозоната в момента всички знаем, че лихвите се дигат в световен мащаб. Ние трябва да успеем да намалиме плащанията и за държавата, но и за всеки български гражданин с влизането в еврозоната. Едновременно с това рискове като КТБ не трябва никога пак да са пред спестяванията на хората. Така че отговорността за 3% дефицит, което вие казахте, всъщност ние сме готови да я поемем от една страна, от друга страна осъзнавайки, че този 3% дефицит е свързан с тези важни приоритети пред всички българи. Аз, уважаем колеги, само да напомня, че тук като бюджетна технология аз мога да ви кажа как бюджетът или излезе и на излишък. Не е никакъв проблем. Въпрос е на каква цена. И това е същественият въпрос политически, не технически. Аз първо бих искал да благодаря на госпожа Танасова, че доста така прегледно и ясно разказа как премина процеса на обсъждане в работната група. Истината е, че за два дена успяхме да свършим работа, която би могла да отнеме и седмици, ако нямаше желание да бъде свършена. И в това отношение аз съм убеден, че ако ние споделяме общите цели, че тези законопроекти са приоритетни, че бюджета трябва да изглежда по съответната макрорамка, ако подходим активно и динамично, ние ще успеем да свършим работа. Така че в това отношение съм оптимист, защото видях как може да стане, ако искаме да го направим заедно. Това, което е по-притеснително, отново да не изпадне в ситуацията от миналия парламент, когато се обявяваха едни цели, а действията изглеждаха други. Много се надявам това да е в миналото и че в този парламент може да покажем по друг начин как може да се работи и да се постигнат цели. За което е важно да има и правителство. Иначе работиме на по два месеца тактове, докато на хората им омръзне да се занимават с нас. Затова мисля да преминем на това, което сме чули от вас, че няма да ни подкрепите във първия мандат, а искате да ни подкрепиме ние, безусловно, във втория мандат. По-точно казано, за да ви цитирам, чрез парламента да ви контролира, без да участваме в правителство. Ако правилно съм разбрал, това съм чул. Ние така или иначе през парламента ще контролираме което и да е правителство, защото такава е конституцията. Това ни е работата. Сирич, това не е привилегия, която ни се дава или възможност за нещо допълнително. Освен това, все пак да не считаме, че сме си самодостатъчни, в парламента има още 4 партии. Сирич, по този начин можем да организираме много мощна опозиция на нас двете коалиции. Когато всички разберат, че те тук са излишни, а вие в Министерски съвет, ние в парламента, ползвайки мнозинствата, ще управляваме по този начин. Надали демокрацията това ще ни го позволи. Но да приемем, че е така и да чуеме все пак, както господин Петков казва, празен чек или народа котка в чувал, хубаво е да ни представите един състав на кабинет. За да можем, като си отидам изпълнителната комисия, ръководните органи, нашите партии, колегите от СДС, да видим какво предлагате. Премиер, министри, на базата на което да мислиме, ако отиваме на такъв вариант, аджиба, какво предлагате. Аз няма да изпадам в повече детайли, но мисля, че ме разбирате. Всичко това, което говорим, слушам разумни хора, още повече, когато няма камери, работите всички много по-добре.
господин Петков, за да отговоря на ПИК, сме си простили, така че нищо в нашето отношение не затруднява каквото и да било да свършим каквато и да е добра работа. И факта, че сме тук, мисля, че е показателен. Затова се обръщам към вас, за да имаме ние ясна цел в първия мандат. И ако другите, както ги наричате вие, не се съгласат да ни подкрепят, а решат да ви подкрепят вас, да знаем как да действаме. Ако вие представите такъв кабинет, ние да го харесаме, пак имаме тема за разговор. Трето, ако сте водили разговори с другите партии, ДПС, Възраждане, БСП и т.н. и имате друг вариант извън нас за подкрепа, също трябва да ни го кажете. Това са ясни и отговора не, и отговора да, когато е даден на време и точно, се приемат от всички като уважение. Е, върху тези няколко въпроса е хубаво да ни отговорите, за да така или иначе президента Радев вчера каза, че даде още няколко дена. Не е казано, че днес трябва да се вземат всички решения. В диалогичен тон, ако може да ни отговорите на тези въпроси, ще ми улесните работата, какво да представя през партията. Благодаря. Да, и аз благодаря. Това, което ние осъзнаваме в този момент е, че вие все пак сте първата политическа сила в този момент и сме в рамките на вашия мандат. И от наша гледна точка ние уважаваме вашето първо право да направите своя избор. Това, което ние така сме казали неведнъж е, че когато става дума за избора пред мандатоносител, в случая вас, вие имате избора, разбира се, както доколкото разбирам, ще имате поредица от срещи тази седмица, договорите с другите политически сили, с ДПС, с БСП, както и, не знам, ИТН е Възраждане, и това е изцяло ваше право. Мога ли да те прекъсна? Да. Не от неуважение? Да. Решението на нашата изпълнителна комисия до изчерпване всички разговори, свързани с вас, няма да водиме други подобни разговори. Аз минах да се видя с колегите, просто и за председател, законодател на второ, трето. Господин Иванов лично каза за конституционно мнозинство. Ако можем да го съберем, защо не го направим? Затова и прегъсна. Да, благодаря. Това, което ние казваме, е, че ако се стигне до втори мандат, и това, което аз казах за празния чек, което е важно. Всъщност пред България има много тежки задачи. И всъщност празния чек става дума да се види, както видяхме за законодателната инициатива, какви закони трябва да се приемат. Разговора аз не бих дал празен чек, предполагам, че и вие не бихте ни дали на нас празен чек, е да се вижда какви са политиките, които тази изпълнителна власт ще трябва да изпълни, в какъв срок и с какви цели. И това е всъщност истинския разговор. Хората, които ще трябва да изпълняват този тип политики, са функция само на едно. Дали могат да свършат работа. Та от тази гледна точка, според мен, ние ще изчакаме с пълното уважение вашите така размисли по първия мандат. И ако искате да влеземе в дискусия, как ние виждаме, кои са важните неща, които могат да се свършат и в какъв срок от правителство във втория мандат, ние сме винаги отворени да ги обсъдим, защото тук не става дума само както и при законодателната част за едни заглавия и едни теми, защото еврозона, Шенген, ги повтаряме от сутрин до вечер. Въпросът е каква е работата, която трябва да се свърши. И според мен това е истинската дискусия. А тези правителства съществуват само за едно. Дали могат да свършат една работа или не могат. Аз това, което искам да кажа и пак с уважение, от наша гледна точка не е някакъв инат, че не, ние няма да подкрепиме първи мандат или искаме правителство без участие на министри от ГЕРБ във втория мандат. Това беше ясно зададена политика от нашите органи на партиите, плюс от нашите избиратели. И сега, но ние също казваме, искаме правителство. Не казваме, не искаме правителство. И осъзнаваме, че когато трябва да се подходи отговорно,
ние сме готови да продължим този разговор по задачите и времевите срокове, които трябва едно такова правителство да изпълни. Но не искаме да изимаме инициативата в момента. Първият мандат е при вас. Поне това, което чух от господин Василев и от Томислав Дончев, темата с празния чек ще изчерпваме следващите дни, защото това, което се говори, ние ще коригираме по бюджета темите и ще приключиме дали ще продължи наше, ваше или служебно правителство, приет такъв бюджет, няма да е вече празен чек. Той ще бъде ясно разписан. Така че и тази тема ще отпадне в следващите дни, защото като ги слушах, съм абсолютен оптимист. Знам и господин Иванов, кой е говорил по бюджета, даже господин Атанасов каза. Благодаря. Благодаря. Специално за първия мандат, това, което вие казахте, че очаквате, вали не, ние да предложим преди втория мандат състав на кабинет, това не е традиционна практика. И трябва да се консултираме вътрешно с нашите органи, дали такъв подход би бил въобще възможен, при условие, че имаме съгласие по политики, първо, и второ, при условие, че това на вас по някакъв начин ще ви помогне за първия мандат. Аз благодаря за помощта. Благодаря за помощта. Това щеше да определи нашата по-ясна позиция, като взимаме на решение за първи или за втория мандат. Това имах преди. Защото, когато и хубавото, че този разговор се води още преди да са дадени мандати, дали е първи или втория, не е от особено значение за нас. Въпросът е да е работещо правителство. Затова го предпоставяме, не от напразно любопитство или провокиране, дай да ви видим министри. Защото не стане ли, приемаме, че ние искаме само с вас, това означава, че ние изпускаме нашия влак отминава и идваме при вас. И вие може да ни предложите правителство, което заради личности, ако щете, по никакъв начин да не можем да приемеме. И тогава директно отиваме на избори, защото трети мандат няма да се случи. Затова този луфт е важен, дори неформално, горе-долу да знаем кой вариант да приемем. Благодаря. Може ли тогава да предложа нещо, което госпожа Атанасова също спомена? Трябва да се разработи, освен законодателна програма, и ясна програма управленска, която да казва едно правителство какво трябва да свърши. Обикновено мандатоносителя води този процес, но ако ние трябва да предлагаме под някаква форма състав на кабинет, който да ви ориентира за първия мандат, трябва ние да водим процеса и по това каква да бъде съответно този кабинет, каква програма ще трябва да изпълнява. Пак казвам, нека да се консултираме с партийните органи при нас и съответно да видим дали такъв процес е възможен. Ако е възможен, да почнем да кажем, това са важните неща за държавата, това трябва да се заложи в една правителствена програма и да предложим разговори първо по тази правителствена програма, защото освен бюджета има редица политики по отбрана, вие споменахте по за сектор земеделие, примерно, каква ще бъде политиката напред, енергетика, здравеопазване също. Детайлна програма да започне да се разглежда и ако има съгласие по тази програма, вече ние трябва да започнем да мислим с какъв състав бихме реализирали, като разбира се остава това, което ние сме заявили като условие и от нашите избиратели, и от нашите партийни органи, че това ще бъде правителство излъчено от Продължаваме промяната и Демократична България. Ако такъв процес за вас е приемлив, ние можем да го обсъдим и потенциално да предложим да тръгне такъв процес при нас. Благодаря. Нестандартна е ситуация. Затова са нестандартни предложенията, нестандартни си решения. Пет пъти избори, на шести да отиваме август месец, когато хората са на почивка, ще видите каква избирателна активност ще има и как ще се представим. И разговорът ще се води пак тук по същия начин. Затова са нестандартни решенията. Иначе Конституцията ясно казва, първия отива търси, но и това управлява. Но в случая първия е без значение.
както и втория без значение. Това са казали хората. И нашите избиратели са казали. Да. На два избора сте първи, направете правителство. Не ни пращайте за трети, четвърти, пети, шести път. И вашите са ви казали също. И затова някакво нестандартно асенно решение трябва да се намери. И всички го очакват да го намерят, защото вече отчаянието в хората е факт. Самите вие виждате, ако не се разберем за бюджета, а можем да се разберем само ние, да е на 3%, да е солидиран, да не се дигат данъци, да има параметрите на еврозоната и така нататък. На кой ще разчитаме? На служебно правителство без парламент, нищо от това не може без парламент да се случи. Поне някакъв този оптимизъм дава възможност дори да удължиме работата на нашите комисии между двете коалиции, да свършиме поне спокойна обстановка, тези по-важните неща. Пак има време да се караме, да се обиждаме. Ще го... Нали, бая камъни разфърляхме, сега ако може да посъбереме част от тях. Пак ще ни трябва, но да използваме момента да свършим и нещо дома. Ако мога само да добавя нещо към казаното от господин Борисов, ние отдавна прескочихме границите на всякаква традиционност. Предложението за ротационно председателство на парламент е безкрайно нетрадиционно. Да не говорим за това, да се обяви отрано, че няма да се подкрепи първи мандат, също е доста нетрадиционно. Подкрепата на, безусловна подкрепа на първия, на правителство на излъчено от втория на избори, също е нетрадиционно. Именно затова в момента трябва да се търсят и други нетрадиционни решения. Това, което и професор Денков каза, е, че първата обща работа по законодателството беше започна много добре и се предвижи с голям темп. Това, което Асен Василев току-що предложи, е, че може би в подобен формат може да се видят кои биха били приоритетите на правителството, една правителствена програма в точни времеви диапазони и да видим дали можем да повториме подобния конструктивен тон и по тази, по тази точка, но както понеже сме все пак сериозна коалиция с доста партии, трябва това да мине и през нашата орган. Ако няма други, аз благодаря. Горе-долу е ясно. Предложението на господин Василев е много разумно да се продължи в този дух. Пък след няколко дена, ако прецениме, може пак да се видим или на работни нива ще го приключиме, но така или иначе да се опитаме да изчерпаме нетрадиционно всичко, което имаме в тези два мандата. Успяхме да проследим заедно срещата между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната. Демократична България беше обявено, че ще бъде при закрити врата, но партиите са решили преговорите между тях да бъдат публични, така че да видим разговорите и да чуем тезите, които имат. Вратата остава отворена, въпреки че Продължаваме промяната. Демократична България казаха, че няма да подкрепят първия мандат на ГЕРБ. Разговорите ще продължат. Разбраха се да се срещнат след няколко дни, защото ще се обсъжда законодателна програма. Продължаваме промяната. Демократична България ще обсъди тази програма със своите партийни органи. Още подробности очаквайте в обедните новини. А сега Деси и Сашо към вас.